Какво става, хора? Аз съм Ивака и днес ще разгледаме много яка мишка, така че останете до края на видеото. Днес ще разгледаме ето тази мишка Logitech MX Master for Amazon. Видим какво има в тигата. Така, първото, което виждаме е кабел за зареждане, което е доста дълъг, което е добре. Кабелчето е Micro USB. Имате ръководство на всякакви езици, описания, общо взето чершав да се завиете вечерно време. Окей, какво е. Да стигнем до съществената част. От ли си късе? Хумериш. Барабани мора. Ето, водещата мишка на Logitech е прецизно изработена и е снабдена с много функции. MX Master е презареждаща мишка за Windows и за Mac, която предлага много опции за персонализиране, добра ергономичност и работи на почти всяка повърхност. Може да се свържете с до 3 устройства с помощта на включения в комплекта донгъл за Logitech. Като цяло лошата страна на тази мишка е, че е с несменяеми батерии, както повечето такива, но би трябвало да издържи поне няколко години. Благодарение на технологията на Logitech Dark Field Laser, както казах вече, може да работи на абсолютно всякаква повърхност, от стъкло до тази маса. DPI скоростта е между 200 и 1600, която я прави в средния клас на скорост на мишки, но за повечето, които ще я ползват за работа, а не за гейминг, това е напълно достатъчно. Има много бутони за персонализиране, очаква се батерията да издържи около 40 дни с едно зареждане, но вие ще проверите дали е така. Но дори и да си схъби батерията, винаги може да използвате докато се зарежда с кабела. Както казах, може да използвате мишката с до 3 устройства. Има бутон за 3-то устройство отзад. При всяко натискане избирате кое устройство да ползвате. С помощта на софтуера Logitech Options може да персонализирате абсолютно всеки бутон по ваш избор. Скролера и неговия плавен подвижен характер са един от компонентите, които помагат да се оправдае цената на тази мишка. Но да се върнем към аналогията на автомобила. Тази мишка се държи по-скоро като луксозен автомобил, отколкото като стандартен седан от среден клас. На разликата не е огромна, но се забелязва, а усещането е просто много добро. Струва си обаче да отбележим, че тази мишка е предназначена само за десничари. Няма как. От Logitech твърдят, че преди няколко години са пробвали да направят дизайн за левичари, но няма как. А при толкова много опции е необходимо известно време, за да разберете кои бутони какво правят и как е най-добре да ги програмирате за вашите нужди. Не всеки иска или има нужда да харчи 140 лева за такъв клас мишка, а и MX Master може да се окаже абсолютно излишно за доста хора. Но ако сте от така наречения мощен потребител или човек, който работи предимно с мишка, от тип хора, които се движат между документи, електронни таблици и всякакви приложения за създаване на съдържание, както е модерно в момента, то със сигурност ще оцените какво предлага тази мишка. Все пак, както казахме, е добър избор и за хората, които работят на повече от едно устройство. Като заключение искам да кажа, че мишката е доста ергономична, тежи около 150 грама върви. Удобна е, практична е, ляга перфектно на ръката и просто няма какво да се обърка с нея. Не знам дали това я прави най-добрата мишка в историята, но със сигурност си заслужава да я разгледате, ако искате първокласна мишка. И така, хора, няма какво друго да добавя към тази мишка. Те първа има да я тествам. Това е първата от сериите. Вече има и MX Master 3, но е доста добър избор за мишка. Благодаря ви, че бяхте с мен днес. Ако ви е харесало това видео, ударете един лайк. А ако не сте абонат, моля, subscribe. И така, добрия път. Ай, чао!